Увеличава се броят на хората, които се отказват от услугите на топлофикация. За съжаление обаче те не могат да се разведат напълно с нея, защото дори и да не ползват парна и топла вода, продължават да плащат такса сградна инсталация. Забраната за отказ от топлофикация ще остане и в новия закон за енергетиката. По официални данни годишно по 200 блока стават нейни абонати, а по 5 се отказват. Невероятно, но факт. Единственият, който е успял да се разведе официално с топлофикация, докато всичките му съседи имат парно, е писателят Емил Измирлиев. Той обаче не се е преборил с закона. Историята на Измирлиев започва преди 8 години, когато си купува жилище с едно изрично условие. В моя договор беше записано и в нотариалния акт, че в моето жилище не е изградена такава парна инсталация. Това беше изненадата, когато получих сметка от топлофикация, в която пише, че аз съм абонат и че трябва да плащам някаква такса сградна инсталация. Топлофикация дори заплашва съседите на Измирлиев, че заради него ще спрат парното на цялата сграда. И защото той е купил жилището с изричното условие, че не иска парно, топлофикация прехвърля дълга му на съседите. В крайна сметка около 20 стотинки се появиха върху хората да плащат. Юристи твърдят, че домакинствата, които искат да се откажат от услугите на топлофикация, са много, но много малко успяват да се преборят със съседите си и да откажат от парното целия блок. Така че към днешна дата отговорът на юристите дали можем да се разведем с топлофикация е категоричен. При съществуващ нормативно уредба казвам, че отговорът ми е не. Просто действащия закон за енергетиката не дава развод. Адвокат Бабучев има зад гърба си 200 спечелени и 50 загубени дела срещу топлофикация. Повечето от тях са заради надвзети суми при отказ от парно и топла вода.